жълтото се свързва с щастие, креативност и творчество. Работи добре и в комбинация с успокояващ неутрален тон, например в стаи с много естествена светлина, за да създаде спокойна обстановка. Отличен избор е за кухни, трапезари и бани. В залите, входовете и малките пространства жълтото може да се чувства обширно и приветливо. Въпреки че жълтото е весел цвят, не е добър избор за основен цвят. Проучванията показват, че хората са по-склонни да загубят самообладание в жълт интериор. Бебетата също плачат повече в жълти стаи. В големи количества този цвят има тенденция да създава чувство на безсилие и гняв. В хромотерапията, например, се смята, че жълтото стимулира нервите и пречиства организма. Помага за събуждане на умственото вдъхновение, подпомага умствената функция и самоконтрол като цяло. Има и обогатяващо въздействие върху интелекта. Насърчава към яснота на мисълта, стимулиране на интереса и на любопитството. Също така стимулира слънчевия сплит или психическия център. Дава една така жажда за живот. Затова може да го помислите като интериорен акцент, но в доза. Както знаете, можете да се възползвате от всякакви акценти в дома. До тук ще приключа с жълтото и ще се видим в следващия цвят. Ако това видео ви е полезно и интересно, запазете и споделете. Благодарим!